Какво бих казала на човек, който в момента не се чувства добре? Бих първо му изпяла някаква песен. Здравейте на всички, аз съм Венета от Пловдив, певица и тиктокър. Това са двете неща за мен. Правя музика, обичам музика, творя музика и от няколко години правя видеа в тикток и много ми харесва да опиша себе си с 3 думи. Естествена, понякога забавна и музикална. Все хубави неща казах за себе си. Може би по някой път ми е било интересно как може хората да си мислят, че аз съм 24 часа в добро настроение, защото голяма част от тях си казват: ей, Вени, как така, винаги си в добро настроение? Ами не съм. Всъщност само най-близките знаят, че понякога съм много дразнеща и мрънкаща. По-скоро, може би по някой път искам хората да знаят, че и то близки хора, че не мога да бъда на 100% за тях през цялото време и че някой път просто трябва да откажа да направя някаква услуга, но на мен ми е много трудно и искам работата да я свърша сега, на момента, изчерпателно и да съм доволна от себе си. Но някой път само и само за да съхраниш силата си, не можеш да се разпръсваш на 100 места, както аз го правя, но пък смятам, че сега, докато сме млади, времето ни е здраво да работим и здраво да правим неща, за да сме доволни след години. Най-голямата заблуда, примерно за музикалната общност и сред музикантите, много хора и музиканти и колеги си мислят, че когато си певица, едва ли не ти не си музикант, просто защото не свириш на никакъв инструмент. А в крайна сметка един от най-енигматичния според мен инструмент, това е гласа, който колкото и да се опитваш да го разгадаваш, той може още да се развива и още да се развива и още да се развива. И ми се е случвало примерно, че едва ли не, певицата. Певицата нищо не разбира. А всъщност не е така. Ако се случи някаква грешка на сцената, първият човек, върху който пада тежестта от грешката и от срама, това е всъщност върху певицата. Няма нищо, че певицата като мен е завършила магистратура с ударни инструменти при най-добрия преподавател Иван Енев и свири на барабани. Но това нещо ми се е случвало, че едва ли не, те певиците там, не, мяу, сложили си една хубава рокличка, замазват там положението, но нещата не са толкова лесни, колкото хората си мислят. Равенство е да приемаш човек такъв какъвто е. И може би това нещо се случва, когато ти приемаш себе си такъв какъвто си и когато си възпитан в такава среда. Някак си равенството идва от семейството. Знаете ли, равенство всички го приемаме като това, че аз съм равен с всеки един човек по улицата, но знаете ли, че равенство може да бъде това, че примерно някой ти казва: абе, виж го сега, той е много успял просто защото майка му еди каква си, или пък ама тя е в Америка и затова и се получили нещата. Според мен трябва да възпитаваш и децата си и да казваш на хората около теб и приятелите си, че наистина можеш да успееш, независимо, че може да не сте имали равен старт. Защото това наистина го има. Смисъла, който влагам аз, равенството е да приемаме всички хора такива каквито са и въпреки това някакси да не им се дразним. Защото някой път можеш да се дразниш на някой, защото просто е различен от теб. Но ако той не ти нарушава комфорта, даже живота, за какво трябва, ти да бъдеш агресивен към него? Според мен в музикалния бизнес няма равенство, най-малкото защото, примерно, има разделения между младите изпълнители и възрастните изпълнители. Младите дълги години отричаха естрадата, ако можем така да кажем. Голяма част пък от естрадните изпълнители не харесват стила на младите изпълнители. Но в крайна сметка смятам, че в музикантите и дори ако щете хората, които се занимават с видеосъдържание, имат много голямо его. И това нещо пречи на тях самите, защото място под слънцето има за всички. Всеки има своя път и своя миг на изгряване. Всяка една професия, независимо дали е музиката, независимо дали ще правиш видеа, независимо дали ще създаваш шоколади, примерно. Трябва да бъдеш много постоянен и по някакъв начин да се опиташ да се изключиш от това, че ще бъдеш
в някакви очи сравняван с други хора и просто да се опиташ да пренебрегнеш и да не обръщаш внимание на това, че някакви хора ти казват някакви гадни неща. Обаче, какво да направим? Трябва да продължим да се развиваме и въпреки, че четем хейт коментари, защото и аз ги чета и ми става гадно, имам близки хора, които да ме подкрепят и които да ми кажат: ари бе, прави си кефа, снимай, пей, нещата ще се случат. Ами момент, в който съм се чувствала подценена, когато съм в работен процес, аз съм много скромна. И хората едва ли не си мислят, че ще излезна и ще мялкам на сцената. Спомням си за един случай, в който бях много нахакана. Бях по-малка, работих в Слънчев бряг като певица и слезнах, от подиумчето, където пеех. Един човек срещу мен, някакъв възрастен музикант, ми каза: ти знаеш какво? Ти само имитираш, ти нищо не правиш. И аз само го погледнах и му казах: виж сега, аз може да пея фалшиво, може да пея грозно, може да не харесваш какво пея. Викам, обаче само едно ще ти кажа. Викам, никога не можеш да ми кажеш, че имитирам. Факто ми го каза той, аз дори не се обидих, аз просто направо запалих. И като му казах всичко това, той не очакваше, млъкна и каза: окей, добре, хубаво. И след всяка песен след това пляскаше. Най-трудното от това да бъдеш различен в България, то като цяло да си различен в България, във всеки един аспект е трудно. Както виждате, много момичета стават еднакви, за съжаление, заради това, че те имат, как да кажа, дори в чисто световен план, но специално в България, защото тук има един стереотип, дори ако щете, на красотата. Но смятам, че последните години, благодарение на интернет, лека по лека започнаха да се приемат различните. Преди всичко трябва да бъдеш добър човек. И ако си добър човек, и ако си възпитан човек, приемаш различния. Няма значение той дали е гей, няма значение цвета на кожата. Това са най-базовите неща. Няма значение как е облечен, защото толкова пъти ми се е случвало да се запознаеш с някой и той изключително грозно да те отгледа от главата до петите. Преди всичко трябва да си човек, а когато си добре възпитан, когато се здрависаш както трябва, когато поздравиш както трябва, когато срещу теб другия направи същото, според мен веднага се стопява по някакъв начин стената. Това просто да хейтиш и да пишеш лоши коментари понякога не е обвързано с дискриминацията, защото те не те обиждат на някаква, примерно, расова основа или пък свързана с сексуалността ти, но пък веднага се сещам, че има по-пълни хора, които ги критикуват на тема килограми в интернет. И това е изключително грозно. Веднага се сещам как хейта в интернет може да повлияе на такъв човек. Включително на мен, аз почти не познавам някой в интернет, който не е обиден чисто визуално, как изглежда. И отново това, че ти не спадаш към определен вид типаж, средностатистически, който е на коментиращия анонимно главата, по някакъв начин може би той те дискриминира или по-скоро той самия е бил дискриминиран и точно поради тази причина е развил някакви комплекси, които ги избива върху теб. Аз не мисля, че ситуацията, в която съм била подценена, е била дискриминация. По-скоро си мисля, че това е някой комплексар, който не си изживял както трябва музикантските години и вижда някой млад, който е нахъсан и пее от сърце и иска по някакъв начин да му смачка самочувствието, да му смачка желанието. Аз не искам да го гледам по този начин, защото смятам, че бих излезнала едва ли не в ролята на жертва. А аз не искам да си поставям в такава роля, защото аз не съм била дискриминирана. И би било много обидно спрямо хора, които наистина са. Едва ли не сега аз тук да заплача: оле, старите музиканти, или пък някакви хора, те много тъпо направиха, много тъпо ми казаха. Въобще няма такова нещо. Това е много неприятно нещо в интернет, че много хора искат чрез сълзи, което е много, много отблъскващо. Не говоря да си се разплакал на камерата и наистина да се вижда и да казваш някакви неща, които имаш нужда да ги кажеш. Просто с едва ли не, както го има всички реалити предавания, свързани с музика, дори ако щете, ако имаш някаква драма в семейството, не дай си Боже, и това моментално редактора го изкопчва от тебе, за да може да стане една сълзлива история. Ако ще дори дискриминация, дори да има, той човека може дори да не иска да покаже, че е бил дискриминиран, обаче те така да го извъртят, че той е най-страдащия от
от всичко, което му се е случило и па да си направят една история на гърба му. И това може да изиграе много лоша шега на този, който в началото си мисли, че ще бере плодовете от труда и от появата по телевизията, а после нещата да се обърнат. И дискриминацията идва от различията. Когато ти си по-отворен към света, към хората около теб, когато приятелите ти са така, когато обкръжението ти е такова, честно да ви кажа, няма да ти направи впечатление нещо подобно. Но колкото повече се говори за различните, колкото повече се дава гласност на всичко и колкото повече отсъства срама от това да бъдеш по-различен. Колкото повече се говори за това, толкова на хората няма да им прави впечатление, няма да дискриминират. Трябва да просто да приемаме хората. Когато някой не ти пречи, защо ти трябва ти да му пречиш, нали? Песента, която разбива всякаква дискриминация. It doesn't matter if you're black or white. На Майкъл Джексън. Настръхвам дори като го говоря. Няма значение. Черен, бял, гей, всички хора сме еднакви и трябва просто да се приемаме.